your sparkle on. Show this world where you belong. О, още малко топла вода, моля. Благодаря, Челси. Барби има важна среща с Кен. А това означава сладолед за вечеря! 996, 997, 998, 999, 1000. Максимален обем. Ти ли си, Кен? Кен, леле, косата ти изглежда чудесно. Кен, загуби ли се? Знаеш ли, къщата ни е точно зад... Косата ти! Разкошна е. Бих искала и моята да е. Такава? Не сте видели най-хубавата част. Гледайте! Винаги е проява на смелост да пробваш нещо ново. А в този случай Кен е бил наистина смел. Направо безумно, безразсъдно смел. Наистина не е толкова зле, само и трябва малко оформяне. Към салона! Харесва ми. Готова ли си за срещата? И още как! О, тя... Може би и аз трябва да си променя прическата. Към салона! 1, Ау! 2, Ау! Колко пъти още ще правиш това? около 1000, там някъде. 3,